приказки, които знаем и изучаваме в детската градина. Сега ще видите вашите деца какви артисти са. Нашите мънички таланти ще разтворим приказния час и ще започнат приказките пред вас. Айде да разтворим магазинът с приказките чудесни.
Ах, нищо няма. Пак ще хвърля. Ах, пак е празна. Хвърлям за последно. Ах, какво се е хванало.
А ти по кой път ще минеш? По този по краткия. Не минай по този, ще се изгубиш. Не по този краткия път. Червена шапчица. Аз ще стигна пред тебе. Say
града на пазар. Обещайте ми, че ще заключвате и на никого няма да отваряте. Когато се върна, ще донеса на всеки от вас по нещо. Добре. Мамо, обещаваме, на никого няма да отваряме. Аз? Мамо, аз ще полия цвичата. Мамо, аз ще измия прозорците. Мамо, аз ще подредя дрехите. Мамо, аз ще разпусвам никого. Мамо, аз ще слушам много. Мамо, аз ще махна пърха от къщата. Добре, довиждане. Хайде да си поиграем. Нали чакай да изчистим къщата. Обещахме на мама да изчистим цялата къща. Първо ще играем, после ще чистим. Няма да играем. Вие ще гледате телевизия. Аз ще гледам телевизия. Но аз предпочитам да съм здрав и да не ме преглеждаш. Моля болните да му вярват в аптеката за лекарства. Аз съм болен, че лекаря ми каза, че съм члена. Изписа ми капки за нос. Аз имам точно тези, които са изписани в рецептата. Аз съм чувала, като се сложи в носа, че бурчи. Чувала съм, че всички гълтат след това малко захар. Ще си вземеш от кухнята и ти. Добре. Аз пък кашлям, нищо, че съм аптекарка. Изглежда, че съм малко настинала. Добре ми се тогава да се разбереш. Не съм пил от леко чечи.
пъти пивче. Добре. Добре, заедно всички не са веки. театър децата играха, те артисти и зрители бяха. И в тази хубава детска игра всеки от вас разбра какво? Че играе